Както един латиноамериканец беше споменал, тъй като няколко пъти се позовавахме на тяхното мнение, защо в САЩ не може да има цветна революция и защото няма посолство на САЩ във Вашингтон. Горе-долу по същия начин се движат нещата и при нас. Все пак ние сме зависима територия и каквото и да си говорим, няма как нещата да бъдат направени по начина, по който ние мислим, че трябва да се случват. Винаги трябва да се съобразяваме с мнението на нашите победители, на тези, които от три десетилетия окупират територията ни и решават в каква посока да се движим. Пак казвам, за някои, за част от българите, това е окей вариант. За тях няма никакъв проблем. Но, разбира се, в тази ситуация има и много българи, които са губещи на губещата страна. И най-губещи са тези, които въобще не се родиха. Ако ние направим една екстраполация, ако продължим времевия ред, можем да установим, че след 3 десетилетия днес България сигурно трябваше да бъде поне около 15 милионна. Тя не само, че не прескочи 10, а е около 5-6 в момента. Аз вчера бях в провинцията. Почти не се виждат хора. И модела, който е избран в момента, е за концентриране на населението в една-две големи градски агломерации. Айде, нека да са две-три. София, Пловдив в някаква степен и Варна с Бургас. Сигурно там можем да говорим за една обща такава вече агломерация. Просто това е модела, по който се развиваме и тези, които имаха нещастието да бъдат сред губещите, т.е. хората от провинцията, горе-долу на нашата възраст, те в крайна сметка го преживяват по някакъв свой начин, но пък вече нашите деца най-вероятно няма дори да се замислят за това, че е могло да бъде и по друг начин. Между другото, Георги, тъй като няколко пъти споменахте два термина, които очевидно приемате за синоним, ми се ще да хвърля поне малка яснота за моята гледна точка върху тези два термина. Става въпрос за нация и народ. Така, очевидно и за по-голяма част от българите това е знак на равенство между две думи, които практически означават едно и също нещо. Само да припомня, че България беше Народна република и в нея живееше български народ. Впоследствие всичко, което беше народно, беше заменено с национално и съответно и народът стана нация. Но въобще националната идея е нещо, което идва от Западна Европа. И ако позволите, буквално 2-3 минутки да обърна внимание на този въпрос, защото според мен той е изключително важен. Фактически в средновековна Западна Европа имаме една голяма светска империя, свещената Римска империя, така се нарича, след като Римската империя загива, разпада се, на изток остава византийската, която от нашата достатъчно добре познаваме, до към 15 век съществува, но пък на запад има такава Западна Римска империя, която се управлява от светски императори, но пък в която властта на църквата, на католическата църква е много силна. Властта на папата. Съответно, между тези две власти
светската и религиозната в течение на много столетия, векове, вървят конфликти по-интензивно или така в тлеещо състояние. Има периоди, когато въобще този конфликт се превръща в пълноценна война. Тези всички религиозни войни, които са се водили в Западна Европа. В такава ситуация, за да получи по-голямо влияние върху отделни, поне отделни територии от тази светска свещена Римска империя, папата и католическата църква започват да провеждат един такъв курс към обособяване на отделни нации в рамките на тази свещена Римска империя. Една от първите нации, които са създадени по този начин и което между другото е описано по един великолепен начин в Тримата мускетари, ако сте чели, но именно ако сте чели произведението, а не филма, който така периодично излиза в една или друга форма. Тези нации са създадени от католическата църква, за да се създаде един субект, който в определена степен е независим от централната светска императорска власт, и по този начин са създадени и тези национални държави от типа на Франция на Луи 13. Там знаем, че човек, който коли и беси, е кардинал Ришилио. Впоследствие, когато има процес на реформация, която е създадена от протестантската църква, въобще там вече пък националната идея, тя тръгва на ура, както се казва, и всички новосъздадени протестантски държави вече са национални държави. Да кажем и друго нещо, че примерно от средновековието и до към началото на 20 век в Европа и въобще на пространството на Европа има три главни народа, които имат своя държавност, които са държавообразуващи. Първият народ е католическият народ, за който говорихме и в който, както споменах, религиозната власт принадлежи на папата, а пък светската на императора. Имаме православен народ, който има своя държава и това е Руската империя в последствие. Това е един народ, православен народ, който има претенциите да бъде Трети Рим и в който държавообразуващ е православният народ. Разбира се, този православен народ не влиза само в границите на тогавашната империя. Православни има и в състава на Австро-Унгарската империя, има и в състава на Османската империя, но всички те се приемат за един общ народ, православен народ. И съответно, когато в края на 19 век Русия, Руската империя започва преориентация към по-голямо взаимодействие, сътрудничество с британците, с Британската империя, тогава тези православни, които са в състава на Австро-Унгарската империя, са подложени на масова религиозна асимилация, а в последствие и създаване на отделна нация. И фактически от тогава започва и този процес на самоидентификация на така наречения украински народ. Тоест, украинците са създадени по проект на специалните служби, ако щете, на Австро-Унгария, с съдействието, разбира се, и на Германия, впоследствие и на Полша. Но тук говорим за създаване, за формиране, за
ако щете, изкуствено формиране на такава украинска нация. По същия начин, например, когато руският император тръгва на своя поход през 1877 година в Дунава, той идва в днешните наши земи, за да освободи своите сънародници от османския гнет. Тоест за него православните християни в рамките на Османската империя са част от този православен народ, за който той има божествено задължение да се грижи. Друг е въпросът, разбира се, че по нашите земи тече паралелен процес на формиране на тази по-западен образец нация, която е различна, да кажем, и от сръбската, и от... сигурно знаете, че въобще от власите, които са славянофони, въобще е създадена романска нация, която дори говори на романски език. Тоест, този единен православен народ е разделен на няколко отделни нации, които в последствие в своята история са и най-големите врагове един с друг. Днес, ако кажем за взаимоотношенията между сърби и българи, ние можем със сигурност да твърдим, че това са две нации, които буквално през цялото време съперничат, воюват една с друга по една или друга причина. Но във всички случаи аз започнах от това, че трябва ясно да осъзнаваме тази много голяма разлика между понятията нация, което е такъв чисто западен проект, западен термин, западен процес на, ако щете, разделяне на някога огромния океан на православния народ, единия православен народ, който ако беше постигнал някакво обединение от типа на обединението, което има, да кажем, между отделните близки като генетика, като происход, племена на Китай, щеше да се получи една единна държава на, да речем, славяни, православни, започвайки от Адриатика и стигайки до Владивосток. Така че за нашите зрители, ако ни слуша някой, смятам, че това е изключително важно, тъй като в името на формирането на тези самостоятелни нации са организирани не един и два геноцида в рамките на последните 2 века. И в момента наблюдаваме подобен геноцид, който се случва и в територията на бившата Украинска съветска социалистическа република. Не случайно именно тази идеология, Бандеровската идеология, беше поставена на въоръжение, защото тя по най-директен начин повтаря онези послания, които дава националната идея според западните разбирания и която гарантира, как се казва, вражда поне за десетилетия между някога единия православен народ на територията на бившата Руска империя. Само това исках да добавя по повод на... Мисля, че разбирам какво имате предвид. Мога да дам само един кратък детайл по отношение на формирането на украинската нация, понеже вие споменахте за австро-унгарските тайни служби, което е вярно. Доколкото аз знам, първата идея възниква в Полша, някъде в края на съществуването на полската държава, като идеята е да се работи за създаването на отделна идентичност в
населенията, които граничат с Полша, за да могат те да бъдат по-лесно откъснати от Русия като държава, тъй като ако те не се мислят за руския, за някакви други, това ги извежда извън орбитата на Русия и е по-лесно да бъдат привлечени в Полша. И чак някъде след средата на 19 век австро-унгарците по-скоро възприемат тази първоначална полска идея, която даже е издавана в книги от полски мисионери. Така че всъщност, нали, това го виждаме, че не е отскоро и че е било съзнавано като начин на действие още буквално края на 18 век и началото на 19. Другото, което ми се струва, че вие направите... Само тогава, Георги, само тогава да спомена, че самата Полша до края на Първата световна война е част от Руската империя. След Наполеоновите войни няма такава държава. Тя е поделена между Прусия и Рус. Така че те няма как при липса на държавност, при липса на идея за това, че трябва да се изгражда някаква отделна нация, тъй като до момента просто това не е било актуално. Винаги, когато говорим за някакви процеси, е хубаво да се опитваме да влизаме в тази епоха и да мислим като хората, които са живели по това време. Тоест, към 17 век в Източна Европа, особено при католиците, тъй като поляците, да речем, са католици, е било твърде странно някой да говори за формиране на някакви нации, след като действително периодът е твърде ранен за подобен род мислене. И пак казвам, Полша до 15-16 година е част от Руската империя, въобще до идването на болшевиките на власт. Не случайно всички полски офицери, които в последствие водят война с болшевиките, са възпитаници на руските военни училища. Същото в момента се получава и по отношение на конфликта между киевската власт и Русия. Там също генералите на киевски режим са възпитаници на някогашните съветски военни академии. Но ето и тук действа този толкова втръснал принцип разделяй и владей. И ако ние продължаваме да акцентираме на различията между нас, да, сигурно има различия. Различия има между всеки човек. Ето, ние двамата с вас сме различни. Вие сте с черна брада, моята вече е побеляла, млад човек и така нататък. Ако ние акцентираме нашите различия, а не търсим нашите общи черти, не търсим това, което ни обединява, ние ще продължим да се оставяме да ни делят, да ни разделят, да ни насъскват един срещу друг. И по този начин да ни управляват, да ни движат като кукли на конци. И в този смисъл, въобще тези понятия, които са дошли оттам, въпреки че ние някакси не влагаме това съдържание, което си мислим, че ни води към това последващо разделяне, все пак е хубаво да бъде заместено с наши оригинални термини, а ние си имаме прекрасния термин народ, който по никакъв начин не е по-лош от термина нация, доставени от там. Значи, има нещо, което мога да споделя, това, че по отношение на това, да кажем, да го кажа с думата, която вие предпочитате народ, различните народи да комуникират и да си съдействат, за да подобряват както взаимоотношенията между себе си, така и да намаляват рисковете за конфликт, така и да подобряват като цяло дори и стопанското си положение. Аз съм с две ръце за и даже мисля, че би било добре да направим един
една отделна дискусия по отношение на тези две понятия, тъй като моят личен спомен от курсовете по история в университета беше, че има много големи спорове между самите историци за това какво съдържа едното понятие, какъв е смисълът, как различните хора внасят различен смисъл и понякога ние може да използваме аз едната дума, вие другата и да влагаме едно и също понятие, което всъщност води до някъде и до объркване. От друга страна ми се струва, че така както го формулирахте с големия славянски народ, това нещо има някакво измерение, което може би на времето е било много по-силно и било много по-свързано с годините. Естествено, обаче всичко се развива и хората наистина развиват някакъв локален менталитет, който все пак ги отделя от останалите, което в никакъв случай не значи, че не трябва да се работи към комуникация и подобряване на връзките, но трябва да се има предвид, когато започваме да правим нещо, когато се опитваме да... Дори когато се опитваме да подобрим връзките между различните народи, трябва все пак да имаме добра представа за реалните различия, защото ако градим, както се казва, основите върху къщата, върху лоши условия, нали, къщата няма да е стабилна. Затова правилното отчитане на различията е важно, според мен, за осъществяването на добрата комуникация. Но тук вие споменахте нещо по отношение на... Преди тръгнахте от свещената Римска империя на германския народ. Мисля, че тази... На германската нация. Те използват термина нация. Нация. Мисля, че това... Тези две неща могат да бъдат в една много интересна дискусия, което би било добре все пак да се обсъди и да се изкаже, тъй като терминът империя има в днешно време една така негативна нотка, докато империята с много народи в нея, които да съжителстват в мир и разбирателство, може да бъде и нещо положително, което според мен също е повод за дискусия по отношение, нали, на термините народ и нация, но мисля, че днес вече трябва да приключваме нашия запис и да го оставим за някой път, може би да си го нарочим специално и да направим подготовка за такава дискусия. Ами добре, благодаря, Георги, за този наистина много интересен. Мисля, че е доста дълъг разговор, около час и половина, доколкото виждам сме в ефир. Надявам се, че това ще е полезно и за вашите последователи, за хората, които се интересуват от актуални проблеми на икономиката, на историята, на формирането на едни или други народи, нации, вече ползвахме тези понятия. И продължаваме напред. Предполагам, в близките дни отново ще пуснем запис, така че нека хората, които наистина се чувстват удовлетворени, получили са някаква полза от слушането на нашия разговор, да не бъдат разочаровани и следващия път. Изключвам вече записа.